Вероятно не знаете, но в София от 13 години съществува румънска езикова гимназия. Причината да не сте чували за нея е, защото училището просто не се популяризира. За съжаление, проблемът не е само този. Елитното учебно заведение няма своя собствена сграда, държавните субсидии не стигат, а учениците са под необходимия минимум. Днес училището чества патронния си празник и е в почивка. Ден по-рано обаче ние решихме да влезем в час. Румънската гимназия в София Михай Минеско е създадена през 1995 година. Не се заблуждавате, това е тя. Просто на сградата няма собствен надпис, защото е в едно помещение с Софийско основно училище. Това са учениците на Михай Минеско. Това пък са другите ученици. Гимназистите изучават румънски по 19 часа на седмица. Учат още английски и испански, но са едва 50 и разполагат с минимален бюджет, защото са под необходимия минимум. При нас финансите са много малко, бързо свършват. 450 лева е средната заплата на щатните учители, които са само 8. Въпреки това, от двата завършили випуска до момента, всички са приети в различни вузове у нас и в северната ни съседка. Добре, уния от горното училище са малко палави и постоянно тичат след нас. Влязохме в час по химия. Понеже нямат нужния кабинет, преподавателите преподават чрез електронен учебник с химични демонстрации. Какво те привлече в училище? Ами, румънският език. Надникнахме и в часа по румънски. Трудно се работи, когато се шуми в коридора. Те са малко шумни, другите деца. Директорката се надява съвсем скоро училището да се премести в сградата на общинското по-голямо и елитно 123-то СОУ. До края на месеца очаква решението на столичния общински съвет. От следващата година, освен румънски, гимназистите тук ще учат още италиански, арменски, испански, руски и гръцки език. Всички зрители от